Днес в Бързо, лесно, вкусно Росен ви приготвя свински шишчета в азиатски стил, които са пъстри, различни и неустоими. Стефани ви представя класическо италианско панджао, което носи мекото шоколадово сърце на познатото брауни, допълнено от разкоша на много ядки и сушени плодове. Започваме, останете с нас! Здравейте, скъпи приятели! Свински шишчета. Кой не обича? Традиционно българина обича шишчета, обича грилнато месо, наскара. А пък този сезон, няма какво да се лъжим, свинското е на почет във всяка една къща. Затова съм решил да направя такива шишчета, но малко по-различни. Да не е традиционният вариант с свинско месо, лук, чушка, някои слагат и гъба. Аз също днес ще използвам гъби, но ще ги направя по-интересно. С подправки, които са малко по-нетрадиционни, но със сигурност биха се харесали на българския вкус. Взел съм свински врат. Честно казано, качествения свински врат вече идва на една доста по-висока цена, но веригите правят постоянно промоции. Да, най-вероятно не е български врат, идва от Испания, но е на цена около и под 10 лева килограма и можете да си направите едни такива шишчета, като им сложите различни аромати, различна гарнитура и един сос, който ще ви покажа в днешния епизод. Смятам, че в рамките на половин час можете да си приготвите нещо различно, вкусно, да го поднесете за приятели, за обяд, за вечеря, да ги изненадате абсолютно на място и в приятен вариант. Така, как да овкусим месото? Аз взимам любимото хаванче и в него ще си стрия няколко неща. Семена фенел или резене, леко аромат на копър, на анасон, подхождат идеално за този тип месо и рецепта. Малко морска сол. Казвам малко, защото соса ще бъде активен и не искам да прекалявам със солта. Малко семена кимьон. Слагам от всичко по една кафена лъжичка или половин чаяна. За да се карамелизира месото, слагам също толкова кафява захар. И по желание можете да прибавите зърна черен пипер. Аз този път ще си го спестя. Стривам всичко буквално за секунди. И в една подходяща купичка прехвърлям. Не можете да си представите колко силни аромати има тук. А пък свинския врат е хубаво да постои и да поема от ароматите. Затова нарязвам купчета, които са горе-долу със стандартен размер. Постоянно виждам по витрините на супермаркетите, че продават готови шишчета. Те са едни мънички, хората си ги купуват, просто защото може би нямат време или прекалено много ги мързи да си приготвят такива, а можете да си вземете прясно, хубаво месо, зеленчуци и да си приготвите наистина в рамките на половин час нещо вкусно и истинско, но с тези полуфабрикати в крайна сметка неизбежно е хората постоянно ги използват. Имам 5-600 грама месо, което е достатъчно за едни 5-6 хубави шишчета, комбинирани с зеленчуци. 600 грама месо за 4 човека е идеалното количество. Важно е да смесим подправките с месото ето така,
в сухо състояние, преди да сложим мазнина, каквато и да било тя. Ето по този начин втривам всичко. Както виждате, изобщо като количество не преобладават подправките, но ще дадат един акцент, един аромат и вкус на месото. Допълнителният вкус ще дойде от соса, който също е много лесен, с достъпни продукти, които почти всеки има в къщи. И също така ще го направим много-много бързо. Слагам повече от една лъжица олио. Омазнявам месото и го оставям малко на страна, за да поеме от ароматите. Аз ще си подготвя зеленчуците. Гъбки. Не случайно съм избрал печурки с размер сходен на купчетата месо, които нарязах, за да нямате по-големи зеленчуци и по-малки къщета месо или обратното, когато ги готвите, особено на скара или на плоча, да може всичко равномерно да се сготви. Всъщност тези шишчета можете да ги сложите и в фурната, също биха се получили добре. Важно е обаче, когато готвим шишчета, имаме и достатъчно по-мазничко месо, да ги готвим на по-силна температура във фурната за по-кратко време. Гъбките са ми готови. Лук. В случая аз ще използвам от този червен воден лук. Ето така. Разрязвам на 4 и отделям едни фрагменти. Не е нужно голямо количество, просто трябва да има лек аромат лучен. Знаете, лука на скара и на плоча става нещо много, много приятно. Ето така, и като говорим за аромати и за азиатско настроение, ще сложа ето такива филийки джинджифил. Изобщо няма да го беля. Добре измит, го режа на такива филийки и ще го сложа на всяко шишче по едно-две парченца, за да може да придаде един деликатен джинджифилов аромат. Не случайно го слагам и с обелката, защото тя е доста ароматна. И когато съм си го подготвил тези неща, идва ред на сланинката. Типично българско. Китайците не знам дали ядат точно сланина, ядат всякакви по-мазни мръвки и гърди и бекон, но аз не мога да не сложа по някое парченце сланина. Ето така го режа. Всъщност, ако си приготвяте тези шишчета с по-мазно свинско, гърди или бекон, можете спокойно да си спестите и сланината, защото става прекалено мазно. И идва ред на нанизването на шишчетата. Тук редуваме месо, сланинка, джинджифил, гъбка и лук. Поредността си я преценете сами. Хубаво е до месото винаги да има сланинка. Аз лично така го разбирам, защото вкуса ще дойде до голяма степен от сланината. Тя ще придаде и още една соленост. Лук можете да слагате повече или по-малко. Едно-две парчета джинджифил е достатъчен. И реално, когато имате толкова неща на шишчето, тук се събраха 3 мръвки, 2 гъбки, 2 сланинки. И вижте колко красиво се получава. Няма нужда да си купуваме готови шишчета от магазина. Погледнете каква красота се получи. Като грамаж едно шишче не е по-малко от
250 грама. Идеално за един човек. С малко гарнитура, сос, салата. Какво повече му трябва на човек? И така, сос. Смесвам няколко неща, за да получа ароматен, вкусен, леко сладък, леко кисел и леко солен сос в азиатски стил. Разбира се, соев сос. Аз използвам лайт соев сос, който не е толкова солен. Мед. Една лъжица ще придаде нужната сладост и в същото време ще сгъсти много бързо соса. Чесън. Ще го настържа на ситното ренде, за да не се усеща толкова много като структура вътре. Можете да сложите и джинджифил, но вкуса на джинджифила аз предпочетох да е при месото. И последното нещо, което ще сложа, е ябълков сок. Интересно при азиатците е точно този постигането на баланса. Много важно за тяхната кухня и сосове. В повечето случаи са леко солени, леко сладки, леко кисели. Имаме сладост от меда, имаме соленост от соевия сос. Тук ще придадем още една сладост и киселинност. Количеството може да е и малко повече, просто ще чакате повече време да редуцира. Аз слагам 100-150 мл, а реално погледнато ябълка и свинско си е нещо много познато и в европейската кухня. Слагам на котлона на тих огън. Казвам на тих огън, защото и при соевия сос и меда има достатъчно карамели и ако е прекалено силен котлона и за момент го забравите, много е вероятно да сгъсти за кратко и да прегори сос. Затова оставете го на тихо за 10, 15, ако е нужно и 20 минути, а през това време си направете шишчетата. Трябва да постигнете консистенция на сос, нито много рядка, нито прекалено гъста, като мед. Затова ще ви покажа след малко и два ред да си приготвя ароматните шишчета. Плочата ми загрява, оребрена плоча или тиган, или каквото имате под ръка, може и посък тиган. За да не залепне шишчето предварително, съвсем леко слагам струйка олио, въпреки че съм намазнил до известна степен месото. Все пак, още малко би било добре, за да се омазнят и зеленчуците. А пък, когато всичко отиде на горещената плоча или скара, сланинката също ще пусне известно количество мазнинка. И хоп! Подреждам ги. Ако ги готвите, пак казвам, във фурна, температурата на фурната трябва да е по-висока и да ги приготвите в рамките на 15 на минутки. Визирам 200-220 градуса. Тук скарата първоначално е по-нагрята, след това малко ще я намаля и постоянно ще въртя шишчетата, за да могат да се сготвят от всякъде. Пак в рамките на 10-12 минути ще станат идеални тъкмо и соса да редуцира и да достигне нужната консистенция. Ами, скъпи приятели, ето ги и моите шишчета. Точно за упоменатото време станаха. Ако имате такъв вид плоча или скара и са на по-големи късове
шишовете, месото, можете да сложите, както направих и аз, едно отделце от алуминиево фолио за последните 2-3 минути, за да могат буквално да се задушат за момент и да се дозготвят. Както виждате, златисти, идеални, месото във вътрешността е максимално сочно. Ето така. Избирам двете най-красиви. Подреждам ги и изсипвам от редуциралия сос, който виждате с каква консистенция е. Леко сладък, леко кисел и леко солен. И все пак аз искам да пробвам онова, което съм направил. Ето ви нагледен пример. Месото е леко розово вътре, но е точно толкова сготвено, колкото трябва. Гъбката е сготвена, сланинката се е опарила достатъчно. Голяма част от мазнината я няма. Правя ето така. Гъбка, сланинка и месо. Топвам си малко в соса. И за пореден път мога да кажа, че и тази рецепта ми се получи много вкусна. Уверявам ви. Изпробвайте. Това са азиатски шишчета, свински врат, гъби, джинджифил, малко лук и един ароматен, много лесен и бърз сос. Това беше от днешния епизод. Надявам се все така да ви бъдем полезни и да ни гледате. Толкова. Чао! Италианските десерти са едни от най-вкусните и най-пишните като вкусове и съдържание. Това, което ще приготвя днес, е един класически такъв десерт, особено за техните коледни празници. Да, мина отдавна, но пък искам да ви запозная. Казва се панджало. Започвам с маслото и шоколада, ще ги оставя на тигана и ще ви разкажа малко повече за този десерт, богат на много захар, много масло, много шоколад, сушени плодове, ядки и какао. В него имам много малко съдържание на брашно, повече какао, защото наподобява платката всъщност. Десерта се състои от блат и от крем, който е естествено маскарпоне, много характерно за италианците. Блатът, който използваме, е много близък до брауни. Една идея малко по-различен и по-наситен на съставки и вкусове. Виждате, че този път не действам на водна баня. Не се притеснявайте, защото маслото ще се разлее по повърхността на тигана, съответно ще защити шоколада от прегаряне и естествено на много слаб огън. Това, с което продължавам, докато маслото и шоколада се стопят, са двете яйца, които ще разбия на пяна с захарта. Голямо е количеството захар, около 50 грама на едно яйце се полага в браунито, за да стане структурата малко по-дъвчаща. Захарта, знаете, има свойството, когато се стопи в печивата, да ги остави леко сурови, но всъщност не са сурови, по-скоро като един вид мокър кекс. Разбивам на пяна и добавям маслото и шоколада. Дойде момента, в който захарта и яйцата са на пяна и ще изсипя шоколада с маслото. Виждате, че е станало хомогенна сместа. Може да ви се стори, че леко ще се пресече, но когато добавим сухите съставки, всичко ще стане еднородно. Изсипвам брашното. Споменах ви, че в този вид панджало или т.е. брауни, брашното е доста по-малко количество от какаото. Слагам какао.
И понеже целя да направя една равна повърхност, затова ще използвам бак пулвер вместо сода. Разбърквам на ръка лекичко. Сместа, която трябва да получите, е много сходна на тази, когато приготвяме кекс. След като сме хомогенизирали сместа и съставките, с шпатула ще ни е най-лесно да довършим. И ще продължа с добавянето на сушени череши, защото смятам, че се доближават много до българските предпочитания. Ако искате да има по-интересен разрез, това панджало, в случая брауни, бихте могли да използвате по-светли сушени плодове, като кайси, дори и кокос, който се продава на купчета, ананас, както и ядки като шамфастък с по-интензивен и наситен цвят. Аз съм избрала да комбинирам с орехи, които няма да правя наситно, нито да ги кълцам, а ще ги оставя малко по-наедро. Ще изглежда страхотно и като вкус мисля, че доста добре се съчетават. Панджалото е характерно с това, че е доста тежък десерт. Съответно, аз тук не се стремя да постигна формата на кекс. Искам да получа нещо като тънък блат и съм избрала малко по-плитка тава, по-широка, в която да разлея един много тънък слой. Имайте предвид, че вътре има бак пулвер, който ще го повдигне лекичко. Начинът, по който го сервират италианците, е по-скоро на тънки филийки, гарнирано с маскарпоне. Моят крем ще бъде малко по-различен, но ще го видите след малко. Време е да прехвърля в тавичката с помощта на една шпатула. Ако нямате шпатула вкъщи, лъжица също върши работа. Не се притеснявайте, ако не пасне точно по формата, защото след това ще имате възможността да го изрежете с нож на квадратчета или правоъгълници. Виждате, сместа стана много твърда. За мен означава, че съм на прав път. Ще бъде доста така влажна, дъвчаща, което е наистина най-характерното за панджалото и за браунито. Като един истински артист в кухнята имам нужда от финален штрих. Ще поръся с малко сол, която е морска, защото смятам, че тя доста ще отвори и придаде за вкуса и ароматите на панджалото. Печем около 12-15 минути, както печем брауни на по-ниска температура, 160 градуса. Бъдете внимателни да не го изсушите, защото после ще ви е трудно да го нарежете. Идеята е да имаме гъвкав блат, от който да направим слоеве в нашия десерт. Ще се видим на презентацията. Панджалото е готово, опечено е. Ето така, когато го натиснем, е мекичко все още. Аз съм избрала да направя едни квадрати, с които ще направя презентация в най-класическия вариант на панджалото. Искам да ви покажа първо как изглежда разреза. Ето така, виждате, има все още влажност. Виждаме плодовете, виждаме ядките. Оставям настрани. Споменах ви, че маскарпонето е най-характерно за десерта панджало, но аз леко измених рецептата според българския вкус, защото сложих вътре в самия блат череши, орехи и това, с което ще завърша, е именно заквасена сметана вместо маскарпоне с домашно сладко от ягоди. Не добавям захар, защото все пак, знаете, всяко едно сладко има достатъчно голямо количество. Разбърквам в купичката. По-свежичко ще е с заквасената сметана, доста по-достъпна е цената от маскарпонето, съответно леката киселинност наистина ще партнира добре на този така наситен и богат на шоколад и захар блат. Не го обърквам добре, защото ми харесва тук-там да се прокрадва сладкото и сега ще направим една много хубава презентация. Слагам отдолу от панджалото, слагам от крема. Насякъде, когато напишете панджало в интернет, ще го видите поднесено точно по този начин. Дори и в ресторантите. Завършвам с череши. И разбира се, аз много обичам да използвам мащерката за презентация на десерти, защото е много нестандартно и свежо, пък сментата е малко по-комерциално. Панджало с заквасена сметана, орехи и череши. Опитайте вкъщи. До скоро и до нови срещи!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.